Hak Gözlükler Hareketi Partisi Onursal Başkanı Ahmet Doğan'ın yazlık sarayını korumaları Evet Bulgaristan Partisi lideri Hristo Ivanov'u denize itti. Karadeniz kıyısındaki Burgaz şehri yakınlarında Bozanes Parkı'nda bulunan Ahmet Doğan'ın yazlık sarayı olarak bilinen binanın yakınına denizden şişme botla inen Hristo Ivanov ve Burgaz Belediye Meclis Üyesi Dimitar Naydenov Doğan'ın sarayını koruyan şahıslar tarafından denize itildi. Bugün öğlen saatlerinde yaşanan olayı sosyal medya aracılığıyla canlı yayınlayan Evet Bulgaristan Partisi lideri Ivanov, bulundukları yerin özel mülk olduğunu söyleyen korumalar tarafından zor kullanılarak bölgeden uzaklaştırıldı. Ivanov'un sahile çıktıkları yerin özel mülk olmadığını belgelerle göstermesine rağmen korumalar güç kullanarak kendisini bölgeden uzaklaştırdı. Olay yerine çağrılan polisin olayla ilgili tutanak düzenlediği görüldü. Ahmet Doğan'ın yazlık sarayının bulunduğu bölgedeki deniz kıyısına bırakılmadıkları yönde çok sayıda vatandaştan son dönemde şikayetler geldiği bildirildi. Не ми създавайте проблеми, господин Иванов. Не ми създавайте проблеми. Бяха достатъчно добри. Не, не създавате проблемите. Проблемите, моля ви се. Чакаме полицията. Чакаме полицията. Полицията ще ни налоги. Ама какво седите? Напротив. Не седите. Напротив. Ако обичате, не заплащате. Просто не чекате. Напуснете част на собственост. Редно е да се тръгне. Редно е да се тръгне. Аз съм разочарован. Очаквах от вас това, че Не, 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 не. Първо се представяте дали сте от НСО, момчета. Очаквах по-голямо. След като се представяте дали сте от НСО, е другия разговор. Не. Няма такова нещо. Вие от НСО ли сте в момента? Легитимирате се. Кой от вас е от НСО, искам да знам. Това да се легитимирате. Искам да се легитимирате. Вие сте въоръжени хора и трябва да се легитимирате веднага. Да се легитимирате е първото нещо. Освен това, чакаме полицията. Приятели, ето също това се бори Демократична България. Българска държавна институция охранява заграбен от България имот. Охранява тая империя от лъжи. Ето също това ние се борим. Това е модела на завладяване на цялата ни държава. Това е модела, по който ограбват и разлагат нашите институции, заради който това е модела. Погледнете този човек. Това е български държавен служител, който нито е обучен, нито знае какво да прави, е поставен до ситуация да блъска граждани, които да си не спомнят това е това. Какво ще ни ударите ли? Ще ни ударите ли? Давайте да си говорим. Давайте, чакаме полицията и си говорим. Акваторията е частна собственост. Акваторията е частна собственост. Уникална глупост.